Една бабичка тази сутрин твърдеше, че телеграфа ви, разбирате ли, бил много тъничък, но да не я понтирам като интонация. Ботев, господар Пловдив, Телеграф, неделя, 15 септември 2013. Днес учениците не тръгнаха на училище, тъй като е неделя. Счупен педал, виновен за мелето пред МОЛ. Педал счупен, виновен за меле. И то пред МОЛ някъде наплив от чудеса. Някъде по Родопите, младежки и младежи се кланят на парченца от кръст с цел по-добър живот и усмивки. Обувки разболяват от рак за главната страница. За главната чува се и се вижда много. Бастуна на Ламбо. Повтарям, бастуна. Не ни разберете погрешно. Това е вестник Телеграф, ние само го четем. От бастун на Ламбо на трета страница разбираме, че става дума за истинския бастун на Ламбо, който Ламбо, т.е. Стефан Данилов, е носил в някой си негов хитов спектакъл Пигмалион. Многоточие. Та да не мислите, че бастунът на Ламбо е нещо като друг бастун, мек или ушешавен, или ето обувки, докарват рак, вече на пета страница, където с нечиста миризма, които причиняват импотентност и рак.